3 месеца на зимен студ и весели празници. Топлихме копицата си вкъщи, почивахме и играехме весели игри. Но храната ни почти е на привършване, а в този студ не можем да засеем. И въпреки, че обичам бутушките си, те вече излязоха от мода. Настъпи време да посрещнем топлото време и зеленината. Но трябва и да се сбогуваме и да разчистим зимата. С какво да помогна? Аз съм нова. Какво правят понитата? Как да се впиша без магия? Нямам никаква представа. На зимата това е краят. Приключваме с почивката. На зимата това е краят, а утре пролетта ще бъде тук. Утре пролетта ще бъде тук. Ще доведем отново птиците от юг. Започва на пегасите труда и ще разчистим мрачното небе, за да грейне слънцето отново. Разбутваме облаците, разтапяме белия сняг. Щом слънцето се появи, ще засияе топло и прекрасно. На зимата това е краят. Приключваме с почивката. На зимата това е краят, а утре пролетта ще бъде тук. На зимата това е краят, а утре пролетта ще бъде тук. Малките животни спят под снега и под леда. Ние по спаланковците ще се будим внимателно и тихо. Ще им помогнем да си съберат храничка, ще ремонтираме подземните им домове и ще посрещнем топло птиците от юг, за да отгледат своите семейства. На зимата това е краят. Приключваме с почивката. На зимата това е краят, а утре пролетта ще бъде тук. На зимата това е краят, а утре пролетта ще бъде тук. Утре пролетта ще бъде тук. С усилен труд земята ще разчистим и посевите ние ще засадим. С подходящи грижи, с много слънце, те всички ще нахранят после. Ябълки, моркови, целина, също и пъстри цветя. Трябва да се трудим неуморно, а работата все не свършва. На зимата това е краят. Приключваме с почивката. На зимата това е краят, а утре пролетта ще бъде тук. На зимата това е краят, а утре пролетта ще бъде тук. Сега вече знам какво правят всички. Трябва да намеря мястото си и да помагам с всички сили. Трудна задача ме очаква. Как да се справя без магия? Как да помагам като земно пони? Искам те да ме приемат. Затова ще положа всички усилия днес. На зимата това е краят. Приключваме с почивката. На зимата това е краят, а утре пролетта ще бъде тук. На зимата това е краят, а утре пролетта ще бъде тук. А утре пролетта ще бъде тук. А утре пролетта ще бъде тук.